Здравейте! В тази серия от уроци ще разгледаме дизайн патърните, какво представляват те, каква е ползата от тяхното използване и защо точно са били измислени, са били обособени в отделни групи, като отделни патърни. И ще започнем първото видео с това да разгледаме какво всъщност са дизайн патърните. dofactory.com е сайта, който събира всички шаблони за дизайн на едно място, като ще се стремим да вървим по .NET Design Patterns, които са описани в ето тази таблица. Като начало обаче, шаблоните за дизайн какво представляват? Те са решения на проблеми, които са свързани с дизайна на софтуер, иначе казано с неговата архитектура. Тук не говорим за HTML, CSS като дизайн, а говорим за самата структура на кода на приложението. Тези проблеми, които биват решавани с шаблоните за дизайн, се повтарят многократно в разработването на приложения. Именно това води до тяхното създаване. Gang of Four, това са четирима, които просто хващат и обособяват 23 шаблона за дизайн и те се смятат за началото, за базата на създаване на много други. Тоест, това какво означава? В таблицата по-долу са описани 23-те дизайн патърна, които са обособени от Gang of Four, само че те не са единствените. В смисъл такъв, че на тях могат да бъдат базирани и други. Делят се на три основни групи: Creational, Structural и Behavioral Patterns, като всъщност Creational патърните това са шаблони за дизайн, които се грижат за създаването на обекти. Structural Patterns отговарят за структурата на нашето приложение, като код, като използване на инстанциите в приложението. И Behavioral Patterns, това са всъщност шаблони за дизайн, които отговарят за behavior, за държанието на нашето приложение. Те са може би най-интересната група от всички, защото са доста различни един от друг. И когато стигнем до тях, ще видите колко всъщност мощни биват решенията, които се използват чрез дизайн патърните в Behavioral групата. По принцип, дизайн патърните могат да бъдат прилагани по някакъв начин в различни езици и технологии. Примерно тези дизайн патърни, които разглеждаме, няма да бъдат валидни само за .NET, само за C# код. Те ще бъдат валидни за Java код, за JavaScript код, за PHP код. Само че поради спецификата на различните технологии и различните езици за програмиране, един или друг шаблон за дизайн бива използван по в различно количество. В смисъл такъв, че не винаги дизайн патърн, който е удобен в .NET, ще бъде удобен и в PHP или в JavaScript. Шаблоните за дизайн не решават конкретни проблеми. Тоест, те дават една абстракция, една структура на кода, която може да опрости, да оптимизира, може дори да реши цял проблем при създаването на софтуер. Добре е да се ползват шаблоните за дизайн, защото при нарастване на размера на едно приложение, чисто като код, ползите от дизайн патърните са огромни. В следващото видео ще започнем с първия дизайн патърн, който всъщност не е посочен в тази таблица. Той е Simple Factory, но за него в следващото видео.